Днес ще играем GeoGuessr, но нямаме право да зумваме. Дуели без зум, това ще е супер трудно предизвикателство, така че помогнете ми от сега бързо с един лайк, защото тези видеа са за вас и само за вас. Благодаря ви предварително, предизвиквам ви да изгледате и вас цялото видео до края, да видим вие как се справите, ще очаквам вашите резултати долу в коментарите. Ще познаете ли държавата без да зумвате? Това е въпрос, който ще отговорим днес. Пожелавам ви приятно гледане и нека започваме. Благодарим супер много и на GTA, които спонсорират мен и канала ми, и линк в описанието, ако търсите ефтини игри. Начало! Същевременно, ако гледате това видео, значи вероятно стримам в Twitch. Долу в описанието има линк, елате да кажете здрасти на стрима. Няма право да зумвам, мога само да ходя. Не съм записал играта, разбира се, загубих 3 игри бързи, така че сега отново чаленджа тък му заграхме на себро. Нямам право да зумвам, вие сте виновни, че губим толкова много точки. Сега, къде сме в момента? Тук искам да зумна, да видя какъв е езика. Не мога да разбера, гледай са какви хубави табели ме тука. Бунса, партес, електрикас, така, така. Хиспанокои, мисканоки, така, тук какво пише? Рута, линия 3, така, така, AT&T, така. Добре, къде се намираме сега? Нещо, което да ни издаде по-сериозно. Имам някакви предположения, нещо няма да кажа, за да не се излагам. Така. Оха, какви са тия бустчета, не пише ли? Ред Урбана, Транспорте, Артикуладо, така, така. Добре. Тук има няколко варианта, така. Тук има някакъв домейн. Мога ли да го видя какъв е този домейн? Искам да видя домейна, бе. Позволи ми да видя домейна. Не знам. Не мога така, не е честно. Искам да видя домейнчето, да мога да прочетем. Не можа да прочета. Макдоналдс имат хората. Добре. Аре, бе, някакъв домейн тук нещо. Може ли да видим? Плиз. Така. Ами... Добре, ще рискувам и мисля, че сме в Мексико някъде. Добре, Аржентина. Ще кажа или в Южна Америка, или тук в това. Чакай, бе. Аз ли нанесах демидж? О, аз го смачках! Точно така, в Мексико бяхме. Много съм добър на видеоиграта. Добре. Това дали не е Македония, бе, човек? Това дали не е Македония, бе, човек? Няма, ще рискувам. Ще рискувам. Съседите от Северна Македония е тук близо до Скопие. Глей са. Глей са как се печели игра без да зумваш. Не сме зумвали, виждате как стават нещата. Пред вас това е чаленджа, който вие избрахте. Айде, моето момче! Как се чувстваш? Штрак! А още ли си жив? Мале! Още има шанс да ме бие. Добре, добре, добре. За сега два рандо го размазвам. Да видим какво ще се случи. Така, тук е някакъв път. Някакъв път. Добре, нямам право да зумвам. Нямам право да зумвам. Дай се разходим сега. Какъв е този балкански път? Прекрасен. Така, идваме насам. Аре, бе, моля да ходя напред. По-бързо. Какви сте пичове? Добре, пичовете са... изглеждаха като европейци, май. Така. Добре, добре. Аре, може ли да вървим по-бързо, бе? Мале, мале, пича го размазах без да зумвам за сега и останал 100 кръв. Сега, ако ме биеш, ще си изям ушите, разбирате ли? Така, давай, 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 излези от това, тук е шубрак, моля те. По-бързо. Дай някаква табела, нещо, някакъв език да видим, някакво знаменце, някой патриот. Няма ли нещо, което да ни подскаже? Естествено, сигурно ще излезе нещо с някакъв миниатюрен текст, който аз нямам право да зумна. Давай, давай, тук изглежда ми по-към към центъра. Дай към Мегдана, дай към Мегдана, тук виждам асфалт, май. Не, още няма асфалт, но след това, пак сме по-централно, сякаш се струва тук, се усеща по-централно. Нещо. Нещо, което да ни подскаже, какви са тия прекрасни къщички. Няма нищо. И печагата не може да се ориентира. Кученце, здравей. Така. Няма нищо. Не, добре, да продължаваме напред. Така, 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 така. Тук пише нещо, добре. Какво пише тук? Лесна 24. Улица. Дали сме в България? Може и да сме някъде в Русия. Лесна улица. ЖП гарата. Добре, нещо. Някакъв път по-централен. Да рискувам ли с България или сме в Русия? Лесна. Едва ли сме в България, Лесна улица? Въпреки, че пишеш на кирилица, но то пак... Улица на руски как е са? Това е много по-голям въпрос. Дали пак е улица? Така. Добре. Дай да излезем тук някакъв по-централен път. Слава богу, че и пичагата не се ориентира.
Дай сега бързо тук да намерим. Но това не са типично български къщи. Това най-вероятно някъде в Русия. И дори нашите селца все пак имат повечето асфалт. Така. Още едно събака, Така. Добре. Рискувам, някъде в Русия сме. Както гледам, доста е равно, значи няма да има много планини. Може би ето тук някъде да сме. Залагам тук. Залагам, че сме тук. Някаква ЖП гара, улица Лесна е, поне това видяхме като някакъв ориентир. Да, доста добре се ориентирах. Ето печагата, помисля, че сме в България. Направо го размазах, направо го убих и то без да зумвам. Flawless victory. Easy life. Разбирате ли, че аз просто го премазах, аз го сгазах като танк. Сгазих. Абе, смачка го. Ще направим още един дуел, защото съм вече надъхан, загрях. Паднах три пъти, бих един път. Така, Chaos Nain, че моето момче, да видим сега как ще се справим. Без да зумваме специално за прекрасни хора в YouTube. Сега в момента да се абонирате, ако не сте, и да праснете един лайк. Така, сега, какъв е този лес? Каква е тая иголисна... Тука? Моля ви се, искам да зумна. Моля да зумна само веднъж без да ви казвам. Моля ви се, искам да зумна. Не, честно се, там пише нещо и не мога да разбера какво пише. Добре, не моля да завия насам. Аре ме, дай да завия, моля ти се. Тук щях да разбера сигурно къде сме сега. Вижте колко прекрасна и голисна растителност има тук. И аз не мога да се възползвам от зумването. Тук е така. И там има някакви табели. Ще се изям ушите, чакайте се. Но е гадно. Не, печагата видял табелите и се ориентирал. Така информация. Това е някъде, не знам защо, усещам, че е в Канада. И примерно е тук някъде. Или е тук по-скоро. Да, в Канада. Само и в Канада не е! Пичаме съсипа. Направо ме спока, пич. Ма как да разбера, човек? Как да разбера без да зумвам? Така, тук има някакви палмички, виждаме. Това не е първи ориентир. Добре, палмички. Добре, това е... нещо... предполагам, Тайланд, Камбоджа, Мамбоджа... Оп, тук има някаква табела, която е близо. Ето да, тук сме. Сега ще видим къде сме по езика. Камбоджата е такова ли? Бана, двойно А. Тук сме. Трябваше да цъкна тук, аз цъкна, щях е тук да цъкна, тъкмо там щях да цъкна, не, честно! Така, тук какво пише сега? Трябва да се напрегна. Jet set, така. Ама не виждам бе, искам да зумна. Пади тай, ама това, че пише, има нещо за тайлонско зелене, това не означава, сме там, но все пак. Някакъв селър, бро. Добре, това е в Америка, рей, лайт, така. Take away, гурме пица, лудница, гурме пица, да, със сигурност сме в Америка. Така. Сега въпросът е къде е Cold Rock. Няма ли някой патриот тук американски, бе? Post Most, така. Вини, стайл Вини, така. Добре. Брук нещо. Херсън Брук. Крафт Бирсън Тап, така. Ей, какъв сити? Тук не виждам какъв сити. Какъв сити пише? Добре, ще го натиснем, няма какво да стане. Филаделфия го усещам, някакво филаделско ми е. Само тотално да съм в грешка, ама какво да направим? What? Къде сме? В Австралия? Защо не се усетих? Ау, че съм прост. Добре, това не се брои тая игра. Играем трета майка и баща и ги размазваме. Аз оберг така. Мале, бях на 600 точки, сега съм 400 от тая линия. Ей, за вас го правя! Така, бяхме почти голд. Добре, сега сме някъде в Африка. Може би. Да, така като гледам. Сме в Африка според хорицата. Симпатягите. Така, сега, къде сме обаче в тази Африка? Има ли тук в британска колония ли сме или не сме? Какъв език ще говорите вие, прекрасни хора? Искам да видя сега някъде някакъв надпис. Така, това са, най-вероятно са мюсюлмани. Предполагам, наби, така.
Дай са нещо, дайте нещо. Дайте някакъв ориентир, който мога да видя без да зумвам. Може ли? Може ли някакъв ориентир, който ще ми помогне без да зумвам? Няма, той няма табели хората. Тук. Обаче си имат път. Така. Продължаваме по този път. Сега ще има някоя табела. Някоя... Оп, е тук пише нещо. Опиши тук салон, коафюр. Добре, добре, това е... Това е... е тука. Добре, значително по-близо съм от печагата. Вземи си моето момче, 1300 точки, да си знаеш. Бях доста близо. Предполагам, че може би или се нагал или там, но предпочитам... Оп! За това... Искам да зумна, да го видя хубаво, така не мога да преценя дали има някакви неща по знамето. Моля да изляза от тази, искам да отида на големия път, може ли? Тео... Ей, какво пиш тука? Ах, ако мога да зумна просто. Добре. Мисля, че сме в тук. Харватска... Примерно... Е тук. Никаква идея. Така ми се стори. Сега ще разберем дали съм прав. Сега ще разберем. Не можах и да прочита домейна като хората, но имам такова усещане. Сега ще разберем дали моето усещане е правилно. А, Коста Рика, боже! А той нищо не цъкна печагата, окей. Видях кърато само. Цезар Мендес. Карлос Марлос, добре, тук сме при хиспаниците. Са, къде сме обаче? А, къде ми отираха табелите, бе? Е, съсипаха ме. Добре, нещо. Имаме Burger King, KFC. Добре, шелче виждам. Ограничението как е обозначено? Велосидат максима. Добре, това е... Това е Испания или Португалия. Се надяваме. Ама къде там? Аре, ходи бе, защо не ходи по-далеч? Искам ена там, яко. Гледай. Аре бе! Това е Испания, е тука. Само Испания не! В Пуерто Рико! Ти къде цъкна, че? О боже, къде си там бе, пич? Къде си там бе, пич? Така. Добре. Някакъв път. Добре, довидим сега на този път, къде сме. Тук поне мога да се движим мощно. Дай сега, искам да намеря някаква табела. Някакво обозначение, каква е тази тук прекрасна растителност. Така. Мале, голямо напрежение, като не мога да зумваш, разбирате ли, с едно друга игра, направо се паникьосвам. Уникално изживяване, трябва да пробвате без зумвата, да видите колко е тегло. Така. Имаме шанс този да го бием. Имаме реален шанс този да го бием, само трябва да познай къде се намираме. Къде сме сега? Каква е тази растителност? Откъде идва слънцето? Няма сянка, не мога да разбера. Дали щом няма така сянка, не сме някъде около сянката, ако е кръгла и много близко, значи сме близо до екватора. Обаче къде сме? Така. Аре бе, нещо. Какъв е този безкрайен път без нищо по него, бе? Някаква табела, нещо, някаква местност, някъде да отидем. Оп, тук има табела. Аржентина ли пише тука? Или Агрария? Кооперешон Агрария? Санта... Добре. Дали не сме в... Е, тука някъде. Еквадор, Колумбия, нещо е такова. Добре. Аржентина е било най-вероятно. Не Агрария. Ех! Дълмо се не знае. Ще трябваше да се довери на първоначалното си усещане. Хилинг, сега тук трябва да се хилне, добре. Това сме тук, направо играя без да такова, защото сме тук. И печагата да не мога да се хилне. Сега гледаш, въобще не сме там, ама някакси такова, така го усещам, да. Вижте ги вълхалците. Е, тук сме.
Тук сме със сигурност, защото виждате и движението е обратно. Май. Значи може с една кола да се преценява. Ооо, вижте колко съм близо, бе! Велик! Мале, това ако беше на демидж, го биех, разбирате ли? Това беше на демидж, го биех, мале. Много съм добър на тази видеоигра. Така. Сега, защо не беше това на демидж? Що не беше това на демидж да го разцепя? Е, това само не мога да разбера. Е, тук що е блърнато това нещо, не мога да разбера. Така. Мале, това ако беше на демидж, скъпи зрители, то беше край. Не, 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 не. Не искам се забивам в малкото пътче. Така. Бус. Бус лента има тука. Добре, давай, давай, давай. Мале, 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 как щях да го разцепя? Вие не знаете просто. Той не беше готов толкова да съм добър за тази гана. Ама, ето че беше за съжаление хилинг раунд. Иначе на нея хилинг раунд го размазвах. Тука? Кой имаме тук са? Къщичка. Аре, ме някакво знаменце, приятелчета. Служете си едно патриотско знаменце. Така, тези готини... Оп! Private... А, private. Аз мисля, че е на... Така... access to... Така. Private road. Така, къде сме този частен път? На английски е написано... Но може сме навсякъде. Това са... Тя са... Добре, дали сме в UK или сме в Австралия? Да, по-скоро да сме в Австралия, така ми изглежда прекалено такова. Може да сме... Добре, знаете ли какво? Не ме интересува. Отиваме тук. В Нова Зеландия или в Австралия, цъкаме Нова Зеландия, между... е така между двете. Не знам защо така го усещам. Така го усещам, надявам се да съм прав. Сега ще... Много ще се успокоя, ако видя на австралийско знамеце някъде, ама няма за съжаление. Добре, в UK сме били. А не, не сме били в UK. Къде сме? О, МГ в Джерси. О, МГ в Джерси. Е, това беше мега нечестно, бе, чатец.